Здравейте хора, ние сме BG Развиваците и днес ще снимаме PUBG. И преди да започнем с това видео, не забравяйте да щупите лайк бутона, да натиснете subscribe, също така камбанката, за да получавате известия, когато качваме видеа. И нека да започваме. Аз съм ли? Ти само съм. Айде. И нашия гост е Тихомир тук. Hello. Може би в описанието ще има името му към канала му. Така, почваме. Сега. Бършо, ти къде си? Ай... Ай, виж тук кой нам... А, че има фонта ли? Ай, фонта. Ама първо виж картата. Аз те фонта. Оуф, не е с нещо. Нищо. На къде? А, ти ще фонта ли бъде? Фонта. Чак той не бъде. Кажи! Аз ще ви целя. Къде си бе? А ето го, Гоши, четвърти номер. Е, уцелих та. Виж как ти мина. Чаша, вижте къде ще кацам. Малко, вижте. Абе, на мен тук ми бъгна картата. А, да, на тук ми бъгна. А, не, на мен ми бъгна нещо. Не, на мен ми бъгна, че чувам стъпки. И на мен е тъй понякога. Да, и на мен тук на картата. Искате да изслушаме ето. Къде? Абето не му приемайте. О, Гошо, аз няма смисъл да гледам къде ще скачаме, защото ме лите следва. Натиснете, ето виж, ето тишо. Гошо, аз тишо сме. Ето за 10 секунди. Ай, аз ти сме, аз тишо сме те в лоу, нали? Добре, айде скачваме. Много рано, бе. Я, къде? Аз скачам метро. Къде скачахме? Аз ги минавам 1400. Аз гледам се сега на главата. Аз гледам се сега и това. С фото, да. И гледам дали идват хора по мен. Аз ще гледам за тебе и ти дава. Аз ще гледам зад нас и ти давай напред. Искате ли като видим по мене? Искате ли да скочим? Така снежна. То няма снежна по мен сега. Вече. Сега няма. Сега няма. А, добре. А, не хора. Един ще сърди, защото няма три оръжия. Не трима. Тоест един ще се сърде. Защото двама взимат едно оръжие. Да. А пък друга ще се сърди. Затова че аз съм фи така, що обаче си. Аз съм та оранжевата. Аз съм синя. Е та синя. Аз съм синята. Аз съм та оранжевата. Аз съм та. Е, човек, ти аз вече казах синя. Ти каза синя. Ами тя е синя, тя е синя. Аз викам за по-криви. Ами аз казах синята. Сам изид кушата. Аз си намерих помпа. Я да видя каква. Ей, защото има една помпа, където само го усе. Аз съм на first person. А, що? Не знам, аз ще бъдам на... Аз ще бъдам на third person. Той ограби с всичко. Нали никой не ограби от тази оранжата гранта? Виж, дедо! Човек! Ако... Човек! Къде има? Е, тук бе! Стреля на бързи, че не оранжи! Идвам. Ох. Ето и още един. Единият нокнат. Единият е тук при мен. Идвам. Хора, чето на мен, той има моите патрони. Той има снайпер. Да. Взех снайпер. Гошо! Ариш, ще дам на тишо една МК. Ма това беше на мене, човека. Не, няма. Ти ми ограби човек всичко. Имам снайпер. Гошо, дай ми МК. Табе, снайпер, бе. Вие си ес. Гошо, дай ми МК-та, бе. Добре. Защото това беше моят човек, ама ти аз спасях тишо. Я чакай тук добре заходя. Я. Това ли е МК, бе? Да, това е МК. Ма тя няма патрони. Това е... А, чакай. Зелен. Стрелят, стъпте, бе! Къде е? Да, бе, мой ли може да взема оръжие? Не. Аз нямам. Чакай, поне аз ограбя тук патрон, нямам оръжие. О, дай, то тук има зелени. Бъде, Боже, че ограби зелени. Има зелени. Ми ти пак ги ограби, ти ми трябва. Чакай, ето ще... Не, не ти трябва зелени, трябва ти е тия. Кои бе? Има ли хилки? А, тенкио, тия ми трябва. Някой, ако има етия патрони, етия. Да, ма и на мен тия ми трябва. Етия кафевич. Хора, викам някой да 7, 6, 7. Аз имам 5. Някой има ли патрони за помпа?
Е, значи аз си ги скъпих за нищо, като ви спасявам. Виж, ако, виж, ако имам някакъв скоп 6 и така. И той ми е тук с Карсън. И просто цъкам е това и вече съм с това друго. И виж на мен как ми е това. Е това как ми е. Много яко. А, ти си го пронила, аз знам откъде. Да, я. От настройките. Нямам такива патрони, човек. Какви зелени? Не, като твоите. Ето виж, нали това е снайпер. Нали това е, това е скоп 6. Да. И цъкам го, а пък той ми е доблизо и просто цъкам ето и трък и трък. О, в някой стрелна. Аз стрелна. Айде да отиваме към зон. Да. Аз нямам патрони за снайпер. Мале, ти шо е на малко и ти. Аз съм най-намалко ти че аз за това. Ма то нали от началото ни даваха хилки, бе? Не. Ой, куче. Това ще го цензурирам. Гошо, ти си много назади. Да, верно. Ма то къде е наша, бе? Виж го къде е то наша. А, вижте къде може да отидем. Може да отидем. Тук. На почини, почини. Почини? Не. Аз тя май там, виж къде съм отбелязала. Къде бе? Това синето ли? Не, това е тишо. Аз съм зеленото. Зелен. Ай, идвам. Там при къщи. Защо си при зеленото като... И защото Гошо е зелен. Четири. Той е номер 4. Ами да ограби. Ами защо не сме бил в зоната? Защото я почва след минута и 30 секунди. Има пучинки. Там май снайперисти. Но... Какво? Нямаме патрони. Той ясно снайперист. Е, вие сега ще ограбите всичко. Ами ай, оставам че ай, ай. Тишо, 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 тишо. Нямам патрони. Тишо, стай къщата. Добре, аз си намерих една друга. Какво друга? Друга къща. О, не, не. О, ес. Е, тази помпа, като целиш веднага някой, оп, патронка. Ама, хора, и хора, абе, идвате ли при тия къщи? Гошо, ето и... Акъм. Имам патрони за снайпер. Гошо, Што Гошо. Имам 60 патрони. Гошо, да. Имам вече такъв скоп, чакай я. 6? Да, имам някакви скоба, е така. Вижте, има къщи. Да. И е така, виж, е така правиш. Влизаш тук. Е това, Гошо, е така. Влизаш през скоп. И е така, invable. И сега виж, цъкаш тук. No. И си го сменям, да, ако искам. Да, го, като, като има отдалечен скоп, а пък той ти идва отблизо, цъкаш тук. Я искам да видя. Оф, това е по-добро за мене. Аз участвам ли във вашия клип? Да. Да. Не слуша. А, никой не иска. Вика ме лата към тези къщи. Ага. Да, вече замина на 200 метра. Човек, аз... Тук има М-ка. На мен не ми трябва, аз имам някаква М-ка. Имам... Я как се казваш та? Е, не мога видя името. Ако това взема хилки. Аз имам 9. Ай към зонта, че има... Ай има... Ай към зонта, че има... 5 секунди. Да. Аз... Почини, почини, почини. Хора, това нещо ме притеснява, нали, там за записа. Трябва да го преместя някъде. Къде ти да не ми пречи? Ами, премести го. Никъде. Ако искаш тука. Най-долу, някъде, някъде най-долу. Тук има 9 мм, не ми не мисля. Не, не са мести. Гошо, не са мести. Къде учи ли бе? Коя? А, учи ли там. Еми и там да го меси, Гошо, виж. Е там вляво. Да, там не трябва да цъкаш на имената. Нали, за какво ми да цъкам без това на имената, няма такива контроли. Ай, че. Ай, слабите оръжие са повече бързна. Аз вече съм свалил. И аз. Аз не. Някой, ако намери кола, да казва. Аз стрелят, стрелят. Къде? Е, нататка. Чакай, чакай, имам снайпер. Има война. Нататка, да, наистина има. Ти шо, изчакай, ела ти дам хилки. Да, ти шо, ти си на малко. Да. Аз вече имам 3 кила. Аз се бирил зад камъка. Аз имам 0. И да, защото ви спасявам. Абе, човек, не, гарно, абе, ние си ги трепим, ти ги взимаш килове. Нали викахте за помощ? Аз го забавам, защото там е вършил. Ето тук са. Починки са. Не. Аз съм в етия къща, тук. Добре, после се видим. Аз ще изкарам оръжието. И аз. Човек, ако ва нокнат и двамата, извиняйте. Ми аз бягам. Ти ще да не се сърдиш, ако те нокнат. Да не се сърдят, няма. Сигурен. Сигурен си. Сигурен съм. Ай, добре. Сега ще ни спектейтваш. Добре. О, имам лазер. Ге.
О, ама той ще те издава. Да, той ще те издава. Почини, почини. Гошо, ти си в почини. Не, не съм. И виж човек, че някакъв... Почини си! Виж къде съм. Човек, някакъв пая гъма полази. Отишо, има пачка. И ме има много пачка. Двама са! И с някакви силни оръжия. Аз ще спектейтвам. Бягай, бягай. Искам да скам. Това е Гошо ли? Да, Гошо е. Къде си? Гошо, внимавай, двама са с много силни оръжия и направо, че ще те убия. Ти си номер 3, ади. Чакай, ела. Имаш ли? Имам, чувам са. Мале, човек, ти са много силни. Къде си? Идвам към ти. На 200 няколко метра. Гошо, ще те репортна. Виж. Та съм прав, трак. О, майко, майко, виж каква оптика имам. Е, моля ти са. Дай ми я. Това е 6, май. Това е 6, да, скоп 6 е. Скоп 6 ти ще има. Я имам снайпер. Я съм снайпер. Ама на него не могат да се слагат скопове. Да, наистина, че комбира има някакъв снайпер. Да, ама на него не може да се сложи скоп. Ела, айди, лягай. Да не мога видят. Бо, да, скоп 6 е бил. Я. А сега ти ми дай нещо. За мен ми дай. Не. Кой това? Гошо! Добре, добре! Да, мислим с който, че ще ни издам като стрелям нагоре. Какво искаш? Какви патрони? Това за какви патрони, я. 7 мм. Дай ми ги етио, 7 мм. Аз използвам ги? Не, виж има такова тиксч. Ами тогава ми дай това. Кое? Такива, имаш ли 45 апака? Не, ама в уния къща има. Това съм не използвам. Това верно ги използвал. Ето ма пратка. Къде бе? Ей, пускат пратка. Къде? Там. Къде? Видиш във въздуха бе. Си едно ма гледаш мине човек. Ми точно тебе гледам. Ей там ма. Да. Тук има хора. Къде? Видя го е тук. Ми в почини? Къде си? Гошо наляво някъде стрелят. Ана там някъде. Изчакай. Е, на там стрелят. Ти съм дил ти на там. Бягайте по-хубо, спасявайте се. Ето виждате ли самолетите? Пускат пратки. Два. Ще пуснат две пратки. Чакай да какво пускат. Пратки? Не, какво пускат? Да, и къде го пускат? Ами то някъде в зоната, то там в дясно ще го пусне. Давай. Няма тя в почин. Хеликоптер, ей, той е взривен. Той може да кара. Ама да, в него няма да с базукти мой. Е, да. Да, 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 мислете, че мой. Чек, абе май ние оцеляхме двамата. Идва кола зад нас. Да. Вече няма, няма я. Кон, можеш да се прегази. Ей, хей, трябва да измините 800 метра. Трябва да измините някъде към 780 метра. Аз съм в Клейзон. 760 метра. Да, да измините. Гошо някъде наляво, че е зон. Наляво, че е зон. Да, май тук има къща. О, ти пък ти къща, че ще ме убиеш. О, аз съм тиган. О, аз съм автор. Виж, гидон, виж нещо. Гледай там, гледай. Не, гледай там, виж. Ти шо бързо, ела нокнех се сам с гориво. Гориво! Гръмнах горивото бързо. Човек, много си зле. Бързо! Нокнех се с гориво. Видя ли как се нокнах, човек? Мисли, че ще е далече. Да, бягаме към зоната, ти са легави. Не са легави, мисли, че няма се така. Мисли, че няма нокни. Този, че ма нокна! Как ма нокна? Имам само 14 филки. Да бягаме. Гоша, че се пак ще умреш. Ще умра ми. Нещо само ми ги правя.
сам съм от мене. Няма да ходя да го ревайво. Ето вика за хелп. Видяхте ли съобщението? Хелп. Да му напиша ли някакво съобщение? А ти си излязла. Ми напреде. Let's go, ви казах. Let's go. Що съм играта? Много малко време имате, ама те е далече зоната. Гледайте го, хелп, хелп. И аз викам, let's go. И той, хелп. Айде, умирай си. Умирай си, бе. Ти не ни трябва. Човек, той се отдалечи от нас. А ние посочихме къде. Защото сме тим. Ако имахме още някакъв към тима, къс си вземе яко. Като ди дома. Е, аз кога направя два ми влязоха зад гърба ми. Да не имахме приятели. Кой? Да не имаме приятели да изикаме в тим. Айде, умирай. Почти умра, почти умра. Ваша тим е мъртъв, ви викат. Your teammate died. Да бе, you teammate died. Your teammate died, да. Твоя тим е мъртъв. Не, не е мъртъв. 20 секунди. От нашия тим е мъртъв този. Ама изписа, твоя тим е мъртъв. Това не значи... Твой отбор. Да, твой отбор е мъртъв. Е, като аз казвам, че ми ще умрете. Ще пусна пратка. Ти? Не, не някой пусна пратка. Самолета пусна пратка. Самолета май някой извикал, защото нали помниш както ти извика. Да. Ама това не сме го снимали, да. Ето пусна пратка там. Да. Да, мога да видя. Виждам двата самолета, ама не видях пратката заради дървета. Никога ще си на кой играеш? На PUBG. Не, на кой играеш? На First Person като спаси. First Person. Я сега на First Person. Ако беше на First Person, аз ще аз да го виждам. Ви вече успях. Виж, да, сега играм на First Person. Така, ако... За сигурно ще падне. Хора, да знаеш, ще спрем на пауза. Чакайте за малко. Тоест, микрофона да го спрем. Еми, почнахме хора, пак имам 9 патрона. Имаш зелен патрон. Не съм идея да вземам. Чекам пратката ли учуваш? Да. Я да видя къде е. Ехе. Това не е пратката. Ми, къде си посочил? Не, това просто е спрат. Аз съм посочил някъде и го ремовам. Там май макла. Ми, вижте, учувайте за пратката. Охо! Кой ми ли кола? Ама аз имам бензин, да знаеш. Аз пък гръмнах един бензин. Учивайте към зоната. Бензин си гръмнал. Ми то може се гърми бензин. Да, може. Гозо гръмна и тъй са нокта. Да, ай то ма... Пусни ги и достреляй. Не. Ама се отдалечи от него. Не. Не бе, просто отдалечи отдалеч от него. Кога си трябва бензин, като не ме кола? Вие нямате сега кола. Да, пък и във къщата ще има кола. Ела, проверя фетия. Има двигнати. Това колко е далече или тя близко? Мара хора, първата ни игра поне 20 минути снимаме, поне. Глоби, виж на кое място сме. Да. Майко. Хора имате поне колко хора да убиете? Чакай. 2 минус 9, брат 7. 7 човека. Те сигурно ще убият, че остана. Ще остане един човек, един срещу двама. 6 човека. Някой е убит срещу... То човек, снимаме 20 минути вече, 20.
плей зоната го уби. Тишо, аз съм в топ. Още дни има, още дни. Не знам. Тома една минута до тук. И къде са? Ето така. В къщата. Да, взех едни, взех. Зимон. Къде са други? Няма други, това бе. Тук 9 мм ми трябва. Трябва ми зелени, зелени ми трябва. Няма зелени. Аз дали имам зелени. О, зелени патрони. И снайпер. Аз нямам зелени патрони. Това снайпер бе. Това е снайпер мини 14. Той е слаб. Да, но пак е. О, ама уния в пратките е много силен. Чек, аз си взех граната. Айде. Има 4 секунди. Ма аз не си взех така граната, аз така... Тук има още 45 там. Да, знам. Аз си взех някаква граната, която пуска дим. А, то това е димка. Да, бе? Димчоу. А, тихо, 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 тихо. Димчоу, че аз ще ви с димка. Димчо да ни гледа после. А, да, може Димчоу да ни гледа. И да не искаме един. Абе, това не е, това не е сигурно. Опа. Но е екстрепер. Абе, това не е сигурно да ще ни гледа. Маля хора, аз замръзнах. О, хилка голяма. Да, бе. Мек фирст кит. Фирст мета кит. Или фирст... Ето, още една кит. О, това къде ги заслепява. Замайва. Замайва, заслепява. Това не е също. Почти. О, хубава тенка. Това ми не ми трябва МК. Това за мен е хубава. Не, не е това. Ето кола. Идвай, идвай за пратката. Кола ли има? Кола. Къде? Кола с карам. Добре, ама аз имам пратката. Ако е снайпер, аз го взимам. Бързо, бързо, бързо. Качвай се. Давай газ. Умали, скоро тя е на планината. На планината тога. Да, густо. И трябва да минем покрай. Няма да дам буст. Що? Това ме удрищи. А, да, дай. Той като завия лекичко, ай, ако правим. Ама ти ще дай газ. Бръща. Къде беш? Ей, там. Нокнул си. Не, но съм просто. Но съм просто. Ще са хилна там. Къде е? Пък дай се сменим местата да се хилни. Не, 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 не. Не, не. Е, там на това мата. Този жени е аз... Бързо преди хора да са отишли. Да, ако вече я взимат, аз обръщам. Чаш ви да снайпера. Така много си ти пречи, защото аз карам и бусам. Не, не му пречи. Я аз даже така пречи ли? Никой не е взял, бърз дай. С турб. Ама аз се взимам. Да иди ако е снайпер. Тя още даже не е кацнала. Кацна? Не. Спирай, спирай. Кацна ли? Ай, ти ще спирай. Та... И няма нищо лошо. Аз лягам, аз лягам. Кликни. И се хилвам. Чакай, иди. Три. Чакали са ви. Ти шо бързо. Това е силното оръжие от братката. Кое? Видях с кое те нокна. Ти шо убивата. Убивата, убивата. Къде си? Браво, бе! Ей, трето място! Ухът храст, да, и трето място! Добри сме, бе! Той, да, бе! Добре! Ииии, браво, бе! Аз сега стига са кипи, ако аз съм другия път... Вижте, вижте! Кил един, кил един! Аз кил три. Аз нула, защото ми ги взимат. Ще играем на снайперите. Не, бе. Добре. На базуките. С хеликоптер. Аз преди там стрелях, ти чувствах насочващата да се посука и той беше с хеликоптера. Първо взимаме хеликоптер и той има карта да направи. Близко! Кажи. Ари, играй. Чакай, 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 тук имам ръпа. Откажи. 10 секунд, ати. Чух, не искам да играй. Ай, това да не играй, айде, аз съм рейди. Чакай, бе. Чакайте, че тук имам колекции. 16 рога, пас, аз съм 30. Ей, хикочи си. Аз човек не ги вържа тук. Сижинки де. Да, дай ти колко е сижинки. Газа! Виж! А, защо ми му умръх? Бери си ги де. Какво ми дават? Какво ми дават? Изгледи на мене. На мене. Още малко хора ще си взем. Ама защо това ми дава да мърдам? Не знам. Въпреки ми даваш. Още малко хора ще си взимам маската обаче. Ай, дай ти. Добре. А, не. А, е детски навели. Да, ето, Гошо.
ти шо, виж нещо. Аз съм 22-ри лево. Добре, ти шо, виж това. Виж лобито. Виждаш ли? Да, знам, че ти ми го правиш. Аз съм просто на много хора. И аз съм прост. Тук имам някакви снежинки, които ми трябва. Аз вече имам към 10. Ай, дай че! Не, дай го разъм. Чай ви да аз колко си. Почвам ли? Ай, почвай. Аз имам... Почваме. Ай, Гоше. Къде са ми снежинки? 30. Гоше, ги да почва. Мочи, вече можеш да вземеш скин! Как? Йо! Дали че изля... Ай, ето може да го вземеш. Не, това е за време. Да, но това е за време. А, ми къде е за... Ай, това взимам. Кое? Това е скин на оръжие. Да снайпа. И за време. Мак, че... Ето за... долу... 15 дена. Да се взема ли? Не, това не си струва. Взимай ако искаш. Това е... Ай, дайте, дайте. Имам вече човек 40 хиляди. Ай, почваме ли? Давай, чакай, чакай! Кой имаш? Ме човек вече почваме да беше казал... Кой имаш 40 хиляди? 40 хиляди пари. Аз имам 6 хиляди. Защото аз... Аз го ще има към 100 и нещо. Аз имам 190 и нещо. Имах 200 хиляди. А сега имаш 100 хиляди. 190 хиляди. Много хора не играем, ами. Да каем почти... Да. Все едно хак игра. Ми ай да скочим, аз ще кажа, къде има, да послевам горш. Ня. Аз съм третото на родилето. Искате ли да скочим? Ето ка. Искате ли да скочим, ето? Де? Къде бе? Ти си жълтия, бе. Не, аз съм жълтия. Ето къде. Ето къде да скочим. А ние сме там, бе! Къде? Не бе, да скочим тука. Тука, не скочим. Защо не скочим? Ето тук, вижте, вижте. Ето тук, на 5 или нещо метра от нас. Не, е тук да скочим, вижте, е тук. Е тук да скочим. Не, да. Можем. Не може. Айде де, с лодка има лодки е тук. Ей тук, бреговете има тук лодки. Тук има емки, снайпери, супер яко. Искате ли тогава? Да, искам. Много далече. Много е далече. Е, кога ще стигнем, искате ли? Добре, ай, аз съм съгласен. Последвам Гош. Сега Гоша... Не! Канцел. А така Гоша на ако ни посяка. Няма, бе. Няма, там има лодки. Че за какво мислиш, че е на морето? Той са океана. Кво ти дай? Океана. Океана е определено. То с... Ама без край. А, да, такова е. Айде го долу потъл. Аз се фулнах. Къде е това? Само човек... А, нашия скоч. Само на Бога, че ни да сме ни тримата. Абе той е като уния другия, бе. Сигнал, че скача и ти. Човек, те скачат винаги без нас. Ама се та. Ти после сума. Ми друг път да извикаме някой приятел да играем. Да, защото ти... Батко е това. Гоша тук вече ни пускат. Да, знам, ще отидем и тук. И ни пускат. Газ. Газ, за Бургас. Да. Ама там има ли лодки? Има. Там. Да. На острова. Не, е, тук има. Откъде знаеш? Защото съм ходил там. Откъде? Ама може и да няма. Не, може и да няма, може да има. Значи за нищо скачваме. Може да има лодки, може да няма. Да. Ми кажи дали е наистина има, бе. Ами има. Скачал ли си тук? Да, скачал съм. Колко пъти? Два. Един след друг. Не, няма ходи там, да ходим тук при тия къщи. Тихо. Аз ще ходим. Аз ще ходим ли на другия остров? Добре, ако искате. Ми нали там посочваме? Ама все пак да ограбим нещо. Да. И вече долу да ограбим. Ето тук има кола. Добре, че ще ми послуша. Да. Аз вече кацнах. И аз кацнах. И аз преди много време. А вижте манфол, нали прекацан? Да. Да. Защо? Защото ми се... О, мали хора, първото ми нещо много яко. Ема? Не, трети левел... Чанта. Да.
Голяма хилка и голяма хилка. Емка. Да, бе. Емка яка. Това е гадната емка, човек. Да, знам. Сега тям ни поръжи, бе. Всеки път на мен е лошо. Аз към поне човек скар. Не, поне помпа да ми е. И човек помпа. Аз как скар и помпа. Аз имам помпа. Аз имам мака и емко. Ай, да вандам. Да ма късно скажем от най-горния етаж. О, ето ака. Има още едно ака, ама му взех патронче. Вижте един бък. Трепи. Браво, бе. Кой трепи, бе? Тук имаше някакъв. Искаш ти покажа един бък. О, ака, ма. Пробва. Вижте, искате ли да покажа един бък в играта, виж? Е така. Госо, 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 госо. Какво? Давай. Давай. Ето гръмна. Ака, искаш ти покажа. Мале, Гошо, не беше гърмя. Ака, му е това. Виж, Гошо, не беше го гърмя. Нали са ти се намери кола? Да, дишо, виж един бъкса. То в моята къща има бензин. Тишо, виж един бък. Какво да гледам, бе, човек, не мога. Що се играе? Ето, виж, ако някой дойде, правиш, опа, чакайте. Ето към някакъв нож, ама аз съм се взел тикан. Ние, ако ми се сърдиш, не мога гледам. Не, бе. Ето, тук май намерих бензин. Ето, тук намерих някакъв... Аз имам бензин, имам бензин. Ала, те, тук намерих някакъв... Аз имам метки. Има втори левел раница. Аз съм хакен. Аз съм втори левел. Кой иска втори левел? Аз съм втори левел. Хоро, отивам да търся колата. Ти шо ти, кое левел раница имаш? Май... Тук първи. Аз намерих втори. Аз имам трети, за мене. Е, виж, ти шо, виж към бъкмачка. Много е далеч. Виж, да. Ми, ай да ходим. Добре, ай. Ай да ходим. Ти шо, къде ти е колата? Тай, че я търся. Къде я търсиш, нали я видя? Не, видях я във въздуха, но сега не мога да се ориентира. Това е фалшива кола. И къде ви... Ами, няма кола. Бягайте. О, спринт, спринт, дайте, дайте. Газ. И чакайте ми! Е, тук има път! Дайте да потърсим по пътя! Ох, гранат! Айде да търсим по пътя! То не и аз ви избягахме. Що? Тук има. Има кола ли? Не, има път. Да. Ей, има газ ти! Дидо, дидо! Гледаш ли? Лъв не е молец. Гледай са. Гледай са. Ти шо гледай са. Пъз са. Де ли? Той ясен. Айде бързо към зоната. Аз си позредя помпата. О, че боли ме врата. Чеца, от наклонението на главата ми. Що? Да, че ти си готов. Mm-hmm. А ние? Те са лесни. А, намерих мотор за трибо. Лесни са? Намерих мотор. Къде си? За колко? Сега ще кажа. За колко хора? Трима, той каза. Чакай. За трима е. Бързо. Да, за трима е, бързо си мини. Да, се качвай. Къде си, Гошо? Идвам. Ти си трети, нали? Да. Е, тук съм, тук съм, тук съм. Идвам. Бепчо. Мърта, мърта, тук съм, тук съм. На хора, бе, аз съм на бепчката с теб. Ага. Аз съм на бепчката. Добре, аз съм зад го. Не, аз съм надеюсь. Айде по-бързо да е. Ма аз имам стрелян. Чека, бе, аз му... Аз можеш? Му не мога. Аз съм, защото съм за тебе. Сигурен. Как мислиш? Ами да, не мога. Аз ли мотора, бързо. Не, тръгвай, тръгвай. Ама то може като цъкнеш едновременно и мой да стреляш. Ама аз мога стрелям. Не, бе, като цъкнеш едновременно, когато цъкаш и get it, и тогава мога да стреляш. И всяка ден на по-скоро съм бъл. Я да видя тук Гоше. О, Гоше. Но я къде... Но я груп имаш, нали? Исаката, бе! Къде си, бе? Натиснах иската, бе! Ти ще откачи. Бобързо! Ти шо? Добре, аз съм на бебешката. Бобързо! Аз съм на бебешката. Ти шо? Да. Зоната идва. Той иска да е на бебешката. Съм аз на бебешката. Чуми! Какво? Остави ме! Той пътна! Ти ще отбриза! Бегайте ме! Мочих, мочих. Да. Къде? Мислиш, че пише ласка на тук. Нико разтъргам. Аз нямам оръжие. Чао. Нямам оръжие. Аааа! Бъде на мотора!
А, това е от... Изчакайте ме! Лас крокет. Мотора бъгна и излетя! Чуй, сега сме се легавали. Но мотора излетя! Аз имам метките. Бързо! Тишо! Аре, виж зоната къде е! Искам някой да изгледа после клипа. Ари, на! Бързо! Къде е метките ли ме дали? Да. Къде? За Дидо е. Давай, давай, тръгай, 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 тръгай! Ще се лекувам там. Къде е мотора? Човек! Къде е? Някой докато... Че да съм убавни, айди бе! Гош, ти я убивай. Хедшот. Нокнах я. Бързо, че нямаме много време и гледни. Няма да я убивам. Ари. Бързо. Абе, давай, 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 давай. Абе, тишо! Спърте да ви кътю, ей. Ме чуй, че не се спра да слизаш! Майди това просто тегзите. Аз ще видя това. О, май ще стигнем, май ще стигнем. Ще стигнем. Само гордо не се блъска в дърба. Чек, аз като се преместих на шофьорския. На шофьора. Ай! Много си слег. Давай! Къде е мотора? Мога, бъгва просто мотора. Не, ти сам се удари сега. Давайте, че трябва да се хилвам. А, хил на огоня. О, хора на 900 метра от нас е. Бягай, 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 бягай! Излезай ти! Бягайте, бри! Бачи, ари! Газ, газ! Горе! Гоша, присъщни ни! Добре. Аз гледам повече. Ето ма! Ето ма! Къде хоча да свей? Човек, беше! Ай, тишо, бързо, бързо, бързо! Бам! Бегай, бегай, бегай! Че не пробърша само. Ари, брат, и ви, и ви ще се тъйте. Давай, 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 Чишо, къде си? Давай, Гошо, давай, карай, карай! Добре, карай, не ще бъде. Чао, Чишо. Бягай, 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 бягай към другата зона, бягай! Бягай се тук, дисплинете ме скушам аз. Ай! Надясно, карай. Някъде надясно. Надясно, не надяво! Заобиколи го! Там има метеорит и такова, ще ни убият! Бъдал ли? Кофезата! Сега е тук някъде спори. Ето някъде, в зоната спори. Боже, пази ни!
Спокойно, виж как. Сядеш поле някъде. Ма далече, далече пак. Надясно. Гожо, няма да минем. Кой каза? Аз. Добре, ти каза, че няма да минем. Уручасана. Аз лягам в тревата, лягам. Аз имам една хил. Лягайте бързо в тревата, да не бъдеш. Бързо, бързо. Ама хора, аз нямам скопове. Аз имам скоп 3. И помпа имам, яка ма сам. Най-накрая. Аз нямам и един скоп. Давайте, давайте, тръгай си. Аз имам скоп. Аз не. Ти да, аз имам три скоп. Ева ти към тия къщи. Може ли някой, ако не ме е скоп, да ми даде, защото аз нямам нито един? Ето, ние не тръгваме към тия къщи, ние тръгваме към това. А, дей си къщи. Аз викам... Ох, мале! Почти един час не имаме. Да? Ами сега две игри, брат. Ние човек, хора, две игри, почти един час. Тая игра да спирам по-добре. Да, е сега след тая игра спирам. Значи, когато сме играли един час поне заедно. Навън и то. Да. Бързо, бързо, бързо. Скопи. О, кола, кола, ето, кола. Може да закарам? Да, кола. В гаража. Драйв, бързо. Чакай, дай, къде? Къде е? Аз нямам хубаво ръжи. Къде сте пърсенца? Открих още един метод, голям. Да, бе. Да. Хора, бързо, бързо. Гошо, давай, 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 качай се. Не, аз бил напред на седалка. Гош, къде? Не, аз съм. Абе, някой да обикна, някой да посочи карта някъде. Що се смени, бе? Искам се на... Къде? Чакай, аз ще посочи. Ей, тук. Ай, тук е вдясно по моста. Чакай, я къде е това? Опа. Май не биваш. А, добро. Тоест по моста. И когато видиш ляв завой, завиваш наляво и пак наляво. Аз си гледам картата. Аз гледам карта и ще ти казвам на къде. Давай, давай, давай. Тук също има карта. Но аз гледам... Аз ще взема дис. Тук пиши. Бягай, че. Е тук вляво за ви. Е тук пак трябва вляво. Когато видиш завой. Мочишо! И аз бях един спокойно, трудно се карам. Сега се види тук вляво. Вляво. Да, да, завоя, вляво. Завоя вляво, вляво, вляво. А тук. Какво се смеиш? Му хора, това го чуха. Ей, карай хора. Така хора, моля те, не се смейте. Хора, не се смейте. Ти ще фъцна. Ева, да избираме и така протекаш. Ама на живо фъцна. Да. Е, ти. Аз карам това. Дайте ми някакъв скол, бе. Дипи, дипи. Има прътка, има прътка, има прътка. Къде? Има ли някакъв скол? Скол. Има прътка. Идвам, къде? Get it! Айде бързо! Бързо! Къде? Къде? Давай, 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 давай! Просто карай към пратката! Е, на там е вия! Не карай на там! Кой взима оръжието? Аз няма да го взимам, ако е снайпер! Аз ще го взимам с пратката! Ако е снайпер, го взимаш? Да, така. Ако не е снайпер, аз го взимам! Бързо! Ама падаш ли пратката? Да, падаш ли! Ми давай, давай! Давай с турбо! Сега се задах с турбо! Ето я! Може ли аз да взим? Ако е снайпер. Ако е снайпер, ти го взимаш. Знаете, бързо си за колата. Ами спирай бързо. Дуй. Може ли аз? Аз съм готов да стрелям. Какво е гош? Не, скопо се. Ами аз го взимам. Добре. Аре, бягайте бързо. Бягайте, бягайте, бягайте. Аз имам трети лимон. Ти си в колата. Get it. Аз карам. Да, знам бързо. Давай, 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 бързо да ни надушат. Аз имам скопо се. Костанам, костанам. Идва някой ли? Предвидяваме се някаква каска на порос. Искам... Мислех, че е снайпер, чай да се го взема. Не, ма аз си го взях, защото е много готин това, виж. Да, между другото е носим. Да. Гроза пише. Като се казва гроза. Виж къде съм отбелязан. Е, тук в дясно, в дясно, в дясно. Е, тук сби. Е, тук в дясно, бе, давай напред. Дам напред. Е, тук. И ти е пише. Е, тук би. Върни се, после.
Кошо, ако намериш скоп, я викаш, защото мога някакъв. Аз мога скоп по 7. Имаш ли скоп 6 такива? Скоп 3. Има ли хора? Гошо, скоп 4. Чакай, нямам дидо. Хора трябва да бъдем. Що? До плейзонта ли сме? Не. Какво стана? Да, вече сме от зоната. Да, но с кога ще стигнем на време? Мара ли човек толкова стрес, на който мина? Аз очаквам. Тихо. Виж къде съм отбелязал. Опа. Да, виж къде съм отбелязал. Айде, давайте, давайте. Ама виж къде съм отбелязал. Дайте. Мотор. Мотора няма го взимаме. Кой стреля? Аз. Не запалям мотор. Пип. Ай го ще прибирай се. Дидо падна, бе! Приемам пак метките. И чакайте, маме. Дайте назадна, назадна. Двое хубаво назадна. Не, бе! Говори. Гошо, давай. Всеки път ръката ми е до изхода. Трябва по изход да го преместя. Това кара кола, да. Ама хора, чуйте се, той сам... Ей, самолет, пуска прав. Къде? Да. Хора, отишлите ли в този нашия, оцеля съм съвсем самичок. Гледайте къде да пуска. Може да е зад дърво, да е пуска. А, виждам самолета. Дайте, дайте, следвайте го. Следвайте самолета. Аз съм с DP. 28. Внимайте някой да не падна от колата, че ти даме. Да, пази това от тигрите. Аз имам мъртки, спокойно. Бързо. Остави да се бъдеш. Вече не го виждам. Вижда ни е пусната. Ей га, отдясно, дай надясно! Ей га, видя ли га? Дай още надясно. Дай още. И сега ще го видиш. Зад дървата. Видя ли га? Да. Кой е снайпер? Узам. Ако дай, на кой е снайпер? Не, не знаете ли това наше се я зима? Да. Еми. Случи се ми вечер. Наше е така. То не ще... Няма бензин. Няма ли? Няма. Свършва, свършва. Спирай бързо! Кой стреля? Може ли аз да го взема? Кой това? Бързо бе, хора! Къде стреляш? Не знам. Някъде от планината. Бързо, тишо. Как да те ребайна като... Всички ли сме? Да, само съм ти. И хора, това беше тъжен край. Ох, ще гледам гошо. Умря. Кой ме уби? Зад пратката съм! Човек, като мене убият и тебе убиват. Ами ти защо си пред дървото, което те стреля? Аз си зад дървото. Ти беше пред дървото. И ти ме оттам, където бях скрит от тръби ме уби. А. Добре. Еми хора, това ще бъде края на видеото. Ако ви е харесало, дайте лайк. Да, и съжалявам, че е толкова кратък клипа. Да. Даже не е кратък, хора. Почти един час и снимаме. 50 минути. Еми хора, това ще бъде. Ако ви е харесало, дайте лайк. Абонирайте се и до скоро.